Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Теодор Петров пита, кой в крайна сметка ще бъде по-успешният пилот в бъдеще от двамата млади състезатели, Макс Верстапен или Джордж Ръсъл? Много интересен въпрос, наистина. Аз мисля, че по време на един от отговорите на други ваши въпроси, свързани с Джордж Ръсъл, казах, че успеха на една кариера в огромна степен зависи от добрия шанс. Значи, ако той има шанса да попадне в един все още много силен отбор на Мерцедес, така най-очаквана е подобна перспектива за него, да, би могъл да бъде дори по-успешен от Макс. Ако, примерно, Red Bull, предположим, че с старите задвижващи системи на Honda в малко по-дългосрочен период от време не успеят да постигнат същите резултати, които имат в последните години. Естествено, ако лидерската позиция на Макс в Red Bull му позволи той да бъде все така водещия пилот на този водещ отбор, ако те имат най-добрата техника в следващите години, може той да бъде най-добрият пилот. Защото, вижте, няма как във Формула 1 да отделим пилота от автомобила, с който разполага. И това се демонстрира по прекрасен начин в Бахрейн, именно от Джордж Ръсъл. Тъй, че за мен отговорът на този въпрос е свързан не толкова с самите качества на двамата. И двамата имат страхотни качества. Няма никакво съмнение. Да, те са различни и като хора, и като пилотиране дори, но са на изключително ниво. А успеха, за който в крайна сметка е въпроса, зависи колкото от тях, толкова и от техниката, с която разполага. Защото Джордж Ръсъл какво да направи с Уилямс, който е 2 секунди и половина по-бавен от всички останали автомобили миналата година, тази година, да речем, с секунда и 8 или секунда и 9, 2 секунди. Така че това са нещата. Много зависи от това в каква посока ще тръгне кариерата им и естествено там вече кой от двамата може да се окаже по-успешния в по-дългосрочен план. Иначе като характер, мисля, че и двамата имат изключителна амбиция, много сериозно подготвени са, качества, пилотски. Да, Макс вече има и много повече опит и в някаква степен везните би трябвало да се наклонят към него чисто теоретично. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.